Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Избори под напрежение. Как Централната избирателна комисия ще гарантира прозрачността на вота? Говори заместник-председателят на ЦИК Росица Матева. И още. Република Северна Македония и Албания поемат по различни пътища към Европейския съюз. Какво следва? Разговор с бившия посланник в Скопие Ангел Ангелов. Тук е Росица Матева, заместник-председател и говорител на ЦИК. Здравейте! Здравейте! За три години това са седмите поред избори. Парламентарни. Парламентарни, да. Мисля 10 или 11 национални. Има ли нещо, с което ще са по-различни? Надявахме се, че няма да има. По-различно е това, че някои от политическите субекти, които участват в изборите, имат и имаха вътрешнопартийни проблеми, които малко или много се пренесоха и в работата на комисиите. Превърна ли се ЦИК в арена на тези политически битки, на политическо влияние, на натиск? Не мога да кажа, че има политическо влияние, тъй като нито на мен, нито някой от колегите е споменавал да му е оказвало някакво влияние, какви решения да вземе. Разбира се, натиск има от обществените очаквания, как ще се произнесе Централната избирателна комисия по определени поставени въпроси. Смятам, че до момента ЦИК съумява да взема своите решения, независимо от всякакви влияния и изказвания в публичното пространство и стои равно отдалечено от всички политически субекти, ръководейки се единствено от разпоредбите на изборния кодекс и на своите решения. Само, че тези политически сражения продължават. Така е. Включително и сега въпросът е много важен към вас. Дали може да им устоите и да продължавате да им устоявате? Те сега ще има сражения за контрол над секционните комисии, за членовете, нали така? Ами в момента биват назначавани членовете на секционни избирателни комисии от районните избирателни комисии. Почти приключиха консултациите при кметовете на общини за съставите на секционните избирателни комисии. До момента имаме постъпили няколко жалби, свързани с назначаването на секционните избирателни комисии. Централната избирателна комисия се произнася по тях с решения. Как се решава спора в полза на една или друга партия? Всъщност няма спор в полза на една или друга партия. До момента при нас постъпват жалби срещу решения тогава, когато един представляващ на една партия смята, че неговите предложения за състави на секционни избирателни комисии в достатъчна степен не са удовлетворени, а са удовлетворени предложенията на другия представляващ тази политическа сила. И вие трябва да решите. Ами Централната избирателна комисия, както казах, се произнася съобразно закона. В крайна сметка, в повечето случаи са назначени представители на тази партия. И когато са назначени представители на тази партия от районната избирателна комисия, Централната избирателна комисия няма как да отмени решението на РИК. Понеже започнахме с членовете на СИК, с членовете на РИК, айде да продължим по тази тема и после ще ви питам големите въпроси около машините, които станаха дежурни, сякаш, за всеки един избор. Да поговорим за нивото на подготовка на изборната администрация. Ние знаем, че в крайна сметка партиите има квоти, партиите сами предлагат. Такъв е начинът на назначаване на всички комисии, които организират изборите. Има ли изискване? Има ли критерии? За членове на секционни избирателни комисии няма. Трябва да са български граждани. В повечето случаи, повечето членове на секционни избирателни комисии са доста опитни, особено след толкова много произведени избори последните години. Надявам се, че този път, тъй като ще организираме само един вид избор, само за народни представители, ще бъде наистина малко по-лесно на членовете на секционни избирателни комисии в сравнение, например, с изборите на 9 юни, когато за първи път гласувахме в два избора с пропорционални листи. Да, и предлагахте по 25 лева на правилно попълнен протокол. Така е. И като виц ми прозвуча, когато го прочетох за първи път тогава новината, когато излезе. Реших, че е фейк новина, измислица. Знаете ли колко много хора се обадиха, за да си потърсят това заплащане и всъщност се оказа, че повече от половината от комисиите
са попълнили правилно протоколите. Заради тези 25 лева? Не знам дали са заради тези 25 лева, но очевидно и те помогнаха. И всъщност 50% от протоколите са вярно попълнени и те получиха своите възнаграждения. Отново възнаграждение за правилно попълнен протокол ще има ли? Ами ще преценим, когато дойде времето да се вземе и това решение. Когато приемахме решението, с което определихме възнагражденията на секционните избирателни комисии, обсъдихме този въпрос, но решихме, че е рано да вземаме това решение. Може би ще има и сега, но не мога да кажа със сигурност. Добре, след толкова много избори, няма ли да бъде поставен и решен този въпрос за изборната администрация, за обучението, за това, че трябва да бъдат по-квалифицирани хора? Аз изпомням случай, госпожо Матева, вероятно и вие, в който имаше председател на СИК, който беше неграмотен. Той не можеше да чете и да пише. И да, това така са хора, за съжаление, които... както казах, комисиите се назначават по предложение на парламентарно представените партии и коалиции. Централната избирателна комисия има своите предложения до законодателя, изразени в няколко доклада от последните избори, с което специално за съставите на секционни избирателни комисии сме предложили да не се назначават толкова рано. Изискването сега на кодекса е, когато отидат един месец по-рано, даже повече от месец по-рано, парламентарно представените партии и коалиции на консултациите при кметовете, да имат предложения за състав на комисии. Те вече биват назначавани. Твърде рано е. Секционните избирателни комисии имат работа в предизборни, изборни и следизборния ден. Тоест, ако 10 дни преди изборите се назначат, има достатъчно време за обучение и наистина членовете на СИК, които желаят да бъдат такива, защото знаем традиционно, че се предлагат от предходни избори хора, които дори не знаят, че са предложени за състав на секционни комисии, преминават обучение. Да някой... Кой иска да не спи цяла нощ? Не, въпросът е в това. Преминават обучение, след което биват заменяни. Нашето предложение на Централната избирателна комисия е да бъдат назначени в по-късен етап съставите на секционните избирателни комисии и замяна да се извършва само ако е наистина необходимо от това по основателни причини, например заболяване или нещо друго. В момента назначени съставите на секционните избирателни комисии ще започнат едни замени, както е традиционни. Включително ние заплащаме допълнително и за посещение на обучения, които се извършват от районните избирателни комисии. Понякога присъствието е твърде формално, само за да се подпишат в списъка, че са присъствали, за да получат възнаграждението. Така че винаги апелирам и към отговорността на хората, които се съгласяват да бъдат членове на секционни избирателни комисии. Това не трябва да се случва само за да получат възнаграждение. Това е в крайна сметка дълг към обществото. Знаете ли, мислех си и друго. Вече има въведено видеонаблюдение, с вас наговорили за това. Видяхме как се попълват протоколи, как се подменят. Видяхме абсурдни случаи. И какво е това? Какво последва? Освен, че само ги наблюдавахме и освен, че само вие ги наблюдавахте от ЦИК. Както казах, Централната избирателна комисия смята, че трябва да има дълбок анализ на изборния процес. Много предложения има състава на Централната избирателна комисия. Има такива и от предходни състави, които не са обсъдени от законодателя. И смятаме, че наистина е необходим анализ, обсъждане и промени в доста от разпоредбите на изборния кодекс, но това не е момента сега да се обсъжда. Ама то явно никога непосредствено преди избори. То никога няма да дойде този момент в цикъла, в който сме влязли. Да, и ми прави впечатление и друго. Вие говорите за апели, говорите за препоръки, институциите си разменяте препоръки едни на други, особено сега, както 6 министър бяха събрани при премиера, разговаряха при нас, и при вас дойдоха шестимата, разговаряха вчера беше тук господин Карадима, който обясняваше, че се среща с областни управители и така. Наистина ли смятате, че така ще се върне доверието в изборния процес? Не мога да коментирам от името на изпълнителната власт. А вие, като човек с опит, полага всички усилия в работата си да показва. Всъщност ние смятам, че сме един от най-прозрачните органи, които работим непрекъснато под видеонаблюдение. Нашите заседания са публични, всички решения, които приемаме, са публични. Секционните избирателни комисии също при отчитане на резултата вече се вижда тяхната работа. В изборния ден присъстват наблюдатели, застъпници, представители на партии, които също са гарант за честността на вота. Така че наистина Централната избирателна комисия, съответно районните и секционните избирателни комисии полагат усилия за организиране на честни, прозрачни избори.
и за отчитане на изборния резултат, така както е подаден от избиратели. И в същото време политиците вече ни обясняват как ще бъдат купени, как ще бъдат непрозрачни изборите. И в крайна сметка на въпроса кой руши доверието в изборния процес, какъв е отговора? Като говорител на Централната избирателна комисия не мога да отговоря, като избирател мога, но в друго качество и друг път. Добре, ще има ли машинен вот? Обаче това може да ми отговорите. Договорът сключен ли е с фирмата, имаше търговски спор с фирмата, която до момента осигурява машинното гласуване? Централната избирателна комисия определи за изпълнител фирмата, която подаде единствена оферта. Сега преди да дойда, видях, че изпълнителният директор е в Централната избирателна комисия за подписване на договора. Ние днес бяха представени всички необходими документи, тъй като след като бъде определен за изпълнител, трябва да се представят банкови гаранции, оригинални и други документи, да се направят справка, че дружеството няма задължения и така нататък. Но в момента може и вече да е подписан договор, така че това не е проблема. Това, което може би ще продължи да бъде някакъв проблем и се надяваме на бързо съдействие от изпълнителната власт, е неуредения въпрос със склада. На 31 юли изтече договор за наем на склада, в който се съхраняват машините. Проведени бяха няколко разговори. Последно на 27 август с вицепремиера в Министерски съвет проведохме среща с представителя на наемодателя. Той даде срок до 30 септември да бъде уреден въпроса. Днес получихме писмо, че тъй като все още не е уреден въпроса с найма на помещението, той след 30 септември ще откаже да изпълнява дейностите вътре в склада. Т.е. ние няма да можем да предоставим машините. На 1 октомври къде ще са машините? Машините ще бъдат в склада, но няма да можем да ги предоставим за започване на работата по тях. Незабавно препратихме това писмо на Министерски съвет и се надяваме на бърза реакция. Как успя държавата да се докара до тази ситуация? Не мога да отговоря. Централната избирателна комисия непрекъснато от май месец 21 година с всеки министър-председател и с всеки Министерски съвет си разменяме множество писма, искания, срещи да бъде осигурено помещение, държавна собственост. До сега имаше време да бъде построен такъв склад, за да бъдат съхранени машините в помещение държавна собственост. Това е разбирането на Централната избирателна комисия. Вчера министър Карадимов беше, тук вече имах повод да го кажа, но коментирахме и този въпрос. Той каза, че се оглеждат военни терени. Ами да, те се оглеждат от доста време. Сега не си спомня вече при кой министър-председател ни беше предложен един такъв терен, след което обаче новото правителство, следващия министър на отбраната, каза, че не е отпаднала необходимостта и ни беше предоставен. И вие казахте, че ако този въпрос не се реши до 30 септември... Не, това го каза собственика на склада. Така, да. На 1 октомври какво следва? Той заявява в писмото, че няма да бъдат извършвани дейностите в склада, които са необходими. Което означава, че машините не могат повече да стоят там? Не, те ще стоят там, но няма, например, да бъдат свалени от стелажите, за да бъдат предоставени на изпълнителя да осигури машинното гласуване. И всичко е в ръцете на изпълнителната власт в момента, доколкото разбирам от вашите думи. А добре, ако случайно се реши този въпрос и имаме машини, въпросът пък с хартията решен ли е? Защото си спомняме... С хартията няма въпрос. Той се повдигна. Наистина, наистина е така. А защо тогава имаше бели листчета, които пускаха машините за гласуване и беше обяснено, че проблемът е именно в хартията, в вида, че не съответства? Да, проблемът, че в хартията се обяснява от изпълнителя на машинното гласуване. Така пише и в протоколите по указания на изпълнителя. Техниците записват това като причина. Централната избирателна комисия е предоставила всички изисквания на производителя на машините, на печатница на БНБ, след като тя беше определена за доставчик на хартията. Направили сме достатъчно изследвания, много пъти обясняхме този въпрос, но наистина е хубаво печатница на БНБ да даде подробности дали хартията, която доставя, отговаря на изискванията на производителя, които и ние сме предоставили. Имаше и то на 12 януари 2023 година, 10 дни след като влезе в сила промяната в изборния кодекс. Имаше призиви към вас след предишния кръг избори заради това, че един голям брой, над 100 броя машини излязоха извън строя. Направили се анализ, разбрали се какъв е проблема, защо са дефектирали. Освен случаите, в които не бяха включени в електрическата мрежа. Да, не всички машини, като причина за това да бъде преустановено машинното гласуване, е посочена хартията. Част от тях, не голяма част от тях, отпечатваха наистина по-къси разписки. Опитаха се да направят анализ няколко експерта. Стигнаха до извода, че
Причината може да бъде и в принтерите на машината. Сега сме дали като изискване в обществена поръчка изпълнителя на машинното гласуване да почисти принтерите, тъй като експерти изказаха предположение, че това може да е една от причините, но нямаме категорично становище. Очакваме все още вчера, не, или онзи ден имахме среща с министъра на електронното управление. Очакваме все още доклада от експертите, които участваха в този анализ от Министерството на електронното управление. Секциите в чужбина, ще има ли разлика в броя им в сравнение с минали избори? Къде ще има най-много? Не можем да кажем все още. Успеете ли на време? Разбира се, че ще успеем на време. Винаги успяваме на време. До 1 октомври е срока за подаване на заявление за гласуване извън страната, след което вече ще бъдат определени броя на самите секции. Иначе местата са в 600 държави за сега са обявени. Имаме няколко писма от Министерството на външните работи за държави, в които не се препоръчва да бъдат разкрити секции, но в крайна сметка, когато се приеме решението, ще бъдат определени броя и местата на избирателните секции. И един въпрос, който знае, че с вас сме го дискутирали друг път, знае отговор, който ще дадете, защото ще кажете, че не зависи от вас, но все пак ви питам и като гражданин. В деня на вота започва едно шикалкаване, използване на метафори, защото закона забранява да се оповестяват екзитполовете за деня, но ние всички знаем как върви над преварата. Кой кого лъже? Не трябва ли това да бъде решено веднъж за мен? Моето мнение като поне юрист това е, че когато в изборния кодекс е забранено да се публикуват предварителни резултати, трябва да се спазват разпоредбите на изборния кодекс, иначе той просто трябва да бъде променен. Благодаря, Росица Матева, заместник председател и говорител на ЦИК. Ето какво следва в предаването. Република Северна Македония и Албания поемат по различни пътища към Европейския съюз. Какво следва? Разговор с бившия посланник в Скопие Ангел Ангел. Постоянните представители на Европейския съюз единодушно решиха да започнат преговори с Албания за членство в общността, но не и с Република Северна Македония. В същото време у нас вчера депутатите от парламентарната външна комисия излязоха с обща декларация срещу обидите от страна на Република Северна Македония. Поканихме за коментар Ангел Ангелов, дипломат, досегашен посланник на България в Скопие с дългогодишен опит и познания на ситуацията на Балканите. Здравейте! Здравейте! Албания е разделена от Република Северна Македония по пътя им към Европейския съюз. Предизвестен, логичен сценарий ли беше? Някои наблюдатели така го определиха. Ами, може би да. Защо? От гледна точка на новото правителство на Република Северна Македония, което се опитва да като че ли, че не разбира какво трябва да извърши. Има такова поведение, като че ли не разбира какво трябва да извърши. Това трябва да извърши конституционните промени, сключването на българите в конституцията и в последствие всички други неща, които е изпълнение на договора и протоколите към него. Опитите на Скопие да заобиколи, да прескочи или да тази договореност, която е договореност между Европейския съюз и Република Северна Македония, има европейски консенсус по темата, има решение на Съвета на Европейския съюз от юни 22, така че нямаме беше предизвестено в този смисъл. Разбира се, тук трябва да кажем, че старта на преговорите с Албания беше заради една задръжка от страна на Гърция, която имаше претенции за спазването на правата на човека в Албания и очевидно тези претенции са били удовлетворени и сега вече тази спънка няма. Когато говорим за властите в Скопие, за тяхното поведение и реакции, трябва ли да правим обаче някаква разлика? Направим и впечатление в думите на президента Радев, който каза, ние с президентката на Република Северна Македония имаме добри отношения. И личностните отношения също са важни в политиката. Въпросът е, че това посещение видяхте как беше да, използвано, кой, използвано по един доста нецивилизован начин, ако трябва да сме честни, да бъде се предизвика един скандал, абсолютно ненужно. Какво ще последва в самата Република Северна Македония в вътрешно-политически план? Има ли критична маса, която да е недоволна от тази антиевропейска политика? Значи, първо, албанската коалиция вреди или вленна албански, тя заслужава си на български. Тя постави един 6-месечен срок на премиера Мицковски, за да реши
проблема и да впише българите в Конституцията. Тези 6 месеца изтичат много скоро и ще видим какви ще има последващи резултати. Същевременно управляващите опитват да купуват време. Това е много тежък удар срещу тях с почването на преговорите с Албания. И търсят някакви варианти, които не знам, те са палиативни. За съжаление, за тяхно съжаление. Какви варианти? Защо ги наричате включително палиативни? Информацията, която от преди 1-2 часа за при време на посещението на унгарския премиер Виктор Орбан в Охрид. Предложението той да посредничи между София и Скопие. Да, спора. Което в спора между... Има ли спор между София и Скопие? Не, не може да има спор между София и Скопие, защото има решение на Съвета на Европейския съюз, има европейски компромиси, в който част от компромиса е и Република Северна Македония. Така че този кейс е затворен, този въпрос е затворен изцяло. Откакто беше подписано, прието и подписано така нареченото френско предложение, въпросът стана двустранен или стана между Скопие и Брюксел? Между Скопие и Брюксел. Тъй като Брюксел казва, ако вие изпълните тези и тези ваши задължения, започвате преговори. И в този смисъл, затова вие казвате, че няма спор между София и Скопие. Има разговор между Скопие и Брюксел. Точно. Така че предложението на Орбан в този смисъл, как да погледнем на него? Сега това е доста прясно още. Аз като че ли гледах читател от Орбан, там той не говори за спор. Това е интерпретации на медиите в Скопие повече. Така че ще видим точно какво той има като идея. Това е за сега, за нас е ново. Да ви върна отново на реакцията, която се очаква вътре в самата Република Северна Македония и особено на албанските партии, на албанската реакция, тъй като мнозина наблюдатели очакват да видят сега от тук нататък какво ще последва. Аз за нашите зрители само искам да напомня, че преди няколко месеца лидерът на най-голямата албанска партия Тамали Ахмети предупреждаваше, че може да стане точно това. Че Албания може да продължи без Скопие напред по пътя към Европа. Той тогава предупреди и за друго. Ще цитирам думите му: Албания да стане член, а ние да се превърнем в държава от два народа, които имат две различни гражданства, българско и албанско. Какви са посланията тук? Как да ги четем? Какво да очакваме? Така, това е доста фигуративно казано. Така или иначе, всяко отлагане на започването на преговорите с Република Северна Македония ще събужда негодование сред гражданите. Тъй като гражданите на Република Северна Македония искат да бъдат част от процеса, искат да живеят в една просперитетна държава, а това няма да бъде осигурено без Европейския съюз. Но нали знаете, включително и тази теза, която битува, че може пък Скопие да не иска този европейски път. Че гледа не на запад, а на изток. И се прилагат редица аргументи за това. Желанието да не бъде построен номер 8, а средствата, коридор номер 8, а средствата да бъдат отклонени към коридор номер 10, да бъде връзката Белград-Солун-Будапеща. Говори се за китайските инвестиции. Иска ли Скопие да бъде част от Европейския съюз? Така, малко с посоките. Ние сме изтока, ама сме им запада. Да, ние сме изтока. Да, така е. Така, що се отнася до коридор 8? Имаше много несръчна реакция, доста с невъзпитан език от вице-премьера и министър на транспорта Александър Николовски. Ние, както видяхме, и като външно министерство първо, и след това като с една консенсуална декларация от нашето народно събрание, казахме, че няма да влизаме в този тон и преподвърждаваме волята си, че ще искаме да изградиме коридор 8. Още повече, че той се явява не само свързаност между двете държави, и то е свързаност между България, Република Северна Македония, Албания и Италия. Той има своите измерения в Европейския съюз, той е част от европейската пътна мрежа на свързаност и има много важно значение в линия на НАТО, където има военна мобилност, с която се обвързаха и четвърте държави по време на самита на НАТО във Вашингтон преди няколко месеца. Така че за нас това остава приоритетно и важно.
нашия подход е европейски. Ние сме част от Европа, от Европейския съюз и нашето поведение ще бъде европейско. Няма да слизаме на равнище махленски кавги. Нещо, което каза и за което призова и президентът Радев вчера, и докато поздравяваше депутатите ни за общата декларация, с която излязоха. Какво всъщност каза вчера София на Скопие? Три неща. Първо, коридор 8 е изключително важен. Ние сме готови да работим заедно с тях, за да го направим. Второто, очакваме да спре тази антибългарска кампания в Република Северна Македония и Скопие да се върне към позитивния диалог. И третото нещо, което казахме, е, че отричането на общата история е директно нарушение на договора за добро съседство, приятелство и сътрудничество. А те как прочетоха и приеха тази декларация в Скопие? Ами като че ли още очакваме реакция по тази декларация, тъй като Орбан беше от себе. В интерес на истината, не знам дали усещането ми е правилно, но като че ли присъствието, пристигането на Виктор Орбан в Република Северна Македония беше първата новина вчера, нали? Интересът беше главно насочен новинарския към неговото посещение, а не към това, което дойде като решение от Брюксел, от Европейския съюз. Точно. Включително, може би и днес ще е така, поне до този момент, това виждам в техните медии. Да. И това е съвсем така, като че ли не е изненадващо, тъй като те отдавна заявиха, че ще развиват много близки отношения с Унгария. Унгария, знаете, им даде един нисколихвен заем от 500 милиарда евро, с които премиера Мицковски ги раздели на общините, в които той, неговите кметове управляват. Така че съвсем очаквано е. Добре, но какво има в тази политическа игра, в този политически интерес? Какво стои за това? Ами стои така, като че ли една ост, той го каза премиера Орбан днес, че са говорили и за изграждането на пътническата връзка до Унгария от Солунското пристанище, което е този същия коридор 10, който се поставя като контрапункт на коридор 8. Който, ако трябва да сме честни, и за Европа, те и двата са важни. Само че като проект на проучване, коридор 8 е много по-напред. Призива, който се чу тук за умерен тон, включително и това, което вие отбелязахте за тонът на българската политика да бъде умерен, да не се слиза на тяхното ниско ниво, призивът за разумна българска позиция се чу, но се чуват и други силни гласове, че реакцията ни е мека, че трябва да се реагира много по-остро. Можем ли да дефинираме какъв е българският интерес? Защото тези силни гласове казват и друго. Ние сме поели пъти си. Оставете ги да правят те каквото искат, с когото искат да бъдат, на където искат да тръгват. Може ли да дефинираме в този смисъл българския интерес, а и за Балканите като цяло да погледнем? Важно ли е въпросът за македонската евроинтеграция за България и за Балканите? Или наистина да правят каквото искат? Те не могат да правят каквото искат, най-малкото защото. Но не могат да бъдат накарани на сила да влязат в Европейския съюз, ако не желаят. Така, ако не желаят, разбира се. Само ще те са член на НАТО. А НАТО е военният чадър, който осигурява стратегическа стабилност на Република Северна Македония. Така че те не могат да избягат от този съюз и в него има правила. Ние сме там заедно. Така че това няма как да сменят рязко курса и да тръгнат на изток, т.е. не към нас, разбира се, на други изток или по-скоро на северо-изток, към Сърбия и Унгария. Това е просто в един момент той ще има граници, които ще бъдат достигнати, от които ще бъдат върнати. Защо македонизмът взе връх? Защото се работи за него вече прекалено дълго време. И работи с всякакви средства. Кой го храни? Кой храни антибългарската политика? Кой кладе огъня? Самия македонизъм го кладе огъня, защото това е конструкция, която е построена на антибългарска основа. Той няма друга основа. Ако я махнем тази антибългарска риторика, той ще рухне. Тук във въпроса си кой кладе огъня включва, имах преди включително и външни интереси. И външни интереси, ясен, да. Той е, разбира се, на регионални и на велики сили, вероятно.
които са извън нашия западен свят. Това, което говорят политиците в Скопие, мислят ли го хората там? Не съм убеден. Какво е вашето усещане? С какво чувство вие си тръгнахте от там? Ами аз си тръгнах с чувство, че имам приятели, които оставих там, които не разсъждават по този начин, разсъждават много по-отворено, които са пътували. Сега, разбира се, има и голяма част от населението, поради своята бедност не е могло да пътува и това също е един голям проблем. Защото те не виждат света, не си го представят. Те трябва да го видиш света, за да го разбереш как функционира. Докато пропагандата, която работи от страна на правителството, е именно в тази посока, че може да се случи нещо, което чудо. А чудесата в политиката трудно се случват. Какво би било чудо за тях? Еми чудо, България да дойде някой и да тропне на масата на България и България да клекне и всичко да стана член на Европейския съюз утре. Това е така чудо, което е невъзможно. Добре. Искаме се да завършим този разговор с нещо окуражаващо и за тези, които са с българско самосъзнание там, и за тези, които тук истински милеят за връзката ни с дори и романтично настроени. И си спомням, че последния път, в който вие ни гостувахте, беше по един много неприятен инцидент, като отслуша Пендиков, който беше прибит, да напомня на нашите зрители. И тогава си спомням, че ви попитах... Само лоши новини ли има между нас, между София и Скопие? И ви ми казах, не ми хубави неща. Ако сега ви попитам пак същото, пак ли това ще ми отговорите? Пак това ще ви отговоря, че има хубави новини, но те просто, добрите новини са много по-слаби от лошите новини. А какво очакват? Оптимист ли сте? Ами ние ще продължим да работим. И ще се продължим да се трудим, ще продължим да си защитаваме нашите българи там. Ще продължаваме да настояваме европейски, ако те изисквания да бъдат изпълнени. И да вървим напред. Нашата ръка е отворена. Ангел Ангелов, дипломат и досегашен посланик на България в Скопие. Благодаря ви. Така се разделяме. Довиждане.